Страхът на Мишел. Тъмна нощ е. Въздухът е застинал и не помръдва. Мишел се върти в леглото си. Не може да заспи. Горещо е и тя. Трудно диша. През отвореното малко прозорче не влиза никакъв ветрец. Мишел въздъхва. И тази тъмнина... Тя се страхува от тъмното. Всичко може да и се случи в тъмното. Мишел оглежда стаята си. Не се вижда нищо. Погледът ти се спира върху облекалката на стола пред бюрото й. Тя напряга очи. Като че ли вижда силует? Човече, което мърда. Мишел разтърква очи. Сигурно ви се привижда. Отваря очи и поглежда отново облегалката. Човечето е там и се плези. О, това вече е прекалено. Какво си ти? Пита Мишел. И какво правиш в моята стая? Аз съм малко дяволче, Мишел, отговаря човечето. И тя чак сега забелязва, че на главата си той има две малки наболи рокца. Какво правиш тук? Плаша те? Усмихва се дяволчето. Мишел мълква. Не знае какво да каже. Дяволчето я наблюдава любопитно и се усмихва лукаво. Това е моята стая и ти не си поканен, казва най-после Мишел. Напротив, твоят страх е моята покана, Мишел, отговаря и дяволчето спокойно. Не разбирам. Много просто. Аз съм там, където мислят за мен. Аз не съм мислила за теб, възпротивява се тя. О, напротив! Когато погледна стола, ти помисли, че виждаш някакво човече. И хоп! Появих се аз. Аз! Ти ме създаде! Искаш да кажеш, че съм те измислила? Не вярва Мишел. Точно така! Дяволчето се обляга на лакът и кръстосва крак върз крак. Ти ме измисли. А, значи те измислих. Все още не вярва Мишел. Да. Ако мисля за теб, ти се появяваш. Продължава да пита Мишел. Да. Смее се закачливо дяволчето. Какво ще стане, ако спра да мисля за теб? Дяволчето става сериозно. Не искаш това, Мишел, нали? Не искам ли? Не! Поклаща главата. И защо? Защото, Мишел, дяволчето шепне, за да не го чуе някой. Ако ти спреш да мислиш за мен, аз ще изчезна. Значи така, толкова ли е просто? Уви да, казва дяволчето натъжено. Щом спра да мисля за теб, и ти ще изчезнеш, Мишел се развеселява. Нали не го искаш? Знаеш ли колко е скучно да си сам? Тъжно я поглежда дяволчето. Обичам да имам компания. Но ти плашиш децата, възмущава се тя. Ами, това ми е работата, Мишел, оправдава се дяволчето. Толкова е хубаво, когато някой се страхува от теб. Не, не е хубаво. О, Мишел, не ставай скучна. Няма нищо по-хубаво от това да видиш как някой се страхува от теб. Това, чувстваш се толкова значим. Глупости! Ти въобще не си значим. Мишел сяда в леглото си от възмущение. Какво си въобразява това дяволче? Това малко, нищо и никакво дяволче. Значим. Дрън, дрън. Аз съм дяволче, Мишел. Хората трябва да се страхуват от мен, той я поглежда. Но понеже съм малко дяволче, плаша само децата, защото големите няма да ми обърнат внимание. Това е много лошо. Трябва да се засрамиш. А, не, няма. Тогава няма да говоря повече с теб. Ти си лошо, а освен това си много невъзпитано, казва Мишел и се изправя. Какво правиш, Мишел? Плахо пита дяволчето. Ще запаля лампата, отговаря тя. Не дей! Пропищява то. Защо? Учудва се Мишел.
Страхувам се от светлината. Толкова по-зле за теб, заканва му се тя. Защото тази вечер ще спя на запалена лампа. Не искам да имам нищо общо с теб. Вече не ме е страх. Аз пак ще дойда, Мишел, заканва се дяволчето. Няма, защото сега знам, че мога да те извикам само ако мисля за теб. Само ако се страхувам. А аз вече няма да се страхувам. Ако случайно се оплаша, ще си запаля лампата и страхът ми ще изчезне. Не можеш да постъпваш така с мен, проплаква дяволчето. Не мога ли? Само гледай! И Мишел дръпва шнура на нощната лампа. В следващия миг в стаята й се разлива мека светлина. Всичко си е на мястото. Мишел поглежда облегалката на стола. Там няма никой. Никой! Бил е само страхът, който приема различни образи. Но и който се бои от светлината. И Мишел вече знае това. Нощната лампа ще прогони всичките й страхове и ще бди над съня й. От прозореца подухва хладен ветрец. Мишел се завива и заравя глава във възглавницата си, готова да се пренесе в страната на сънищата.